нещо. Файлът не е изпратен от човек, това е автономна система. Някой е създал алгоритъм за изнуване и той работи сам. Как може система да изнудва хора до самоубийства? Събира всичко. Банкови сметки, лични разговори, камери. Изпраща на жертвата доказательства за собствените тайни. 70 нещо файлът се публикува. Скопорон, какво стана? Ново име. Стилиян Топчев. Таймерът вече тече. Този път ще да по-обара аз. Kasnije. Трябваше да се увери, че никой не ме следи. Следят те. Камера на перон 3, бял Volkswagen на паркинга. Имаш със слушалка на пейк. Тук вероятно има едно име, което няма да ти хареса твоето. Колко време имам? 72 часа. Кобра! Архитекта знае, че идваш. Добре. Нека гледа.